Здрасти, здравейте, че съм Давид Думов и днеска, че начало видео не е нещо, никакъв туториал или геймплей. Сакам да ви прашам днеска що да играм, значи по ваша жалба. Види перформансите от моят компютър. Това са перформансите от моят компютър. Значи, това е то за видео. Коментирайте на видеото, защото види, и коментирайте исто така дали да биде со фейскем. Значи, не съм сигурен. Сега си купувам изгледа нови слушалки и камера. До тогаш лайк, сабскрайб, коментар, шер на видеото. Поздрав!